Принципът на действие и начинът на приготвянето на хомеопатичните лекарства е много по-различен от този на стандартните. Хомеопатичните средства се предписват спрямо конкретни оплаквания, които има пациентът, и конкретните симптоми, които вижда лекарят. Вид на пациента, активност, жажда, температура, усещания на тялото по време на самата вирусна инфекция. Всичко това се анализира и се предписват индивидуално подбрани хомеопатични лекарства, които съответстват на всяка отделна картина на пациента с грип, тъй като вирусът може да е един и същ, но не всички ние боледуваме по един и същи начин. Според хомеопатията, а и другите холистични методи на лечение, всеки организъм от време на време трябва да настива, т.е. да реагира с висока температура, с симптоми на грип или настинка. И това е един вид проверка за имунната система. Тогава, когато години наред човек не вдига температура или не се разболява от остри заболявания, би следвало дори да му се обърне повече специално внимание като пациент, отколкото на онзи, който по-често боледува. Разбира се, има и златна среда. Няколко пъти в годината е норма, ако настинките зачестят, значи имунната система има нужда от подкрепление. Защо да използваме хомеопатията при настинка и грип? За това сега ще разговаряме с моят гост, доктор Василка Юрукова. Заповядайте. Благодаря. Здравейте. Здравейте. Така се радвам да сте тук. Заповядайте. Благодаря за поканата. И Веси, как да си говорим на вие, когато всъщност зрителите едва ли знаят, но ние с теб правим тази рубрика Нежна медицина още от преди 14 години в моето предаване Преди лекарства, когато 2001 и 2002 за първи път в ефира направихме телевизионно училище Нежна медицина. Това е било преди 14 години. Много време мина. Много време. Много време мина и беше, може би, първото предаване. Мисля, че и единственото остана, в което всяка седмица имаше място за хомеопатия. И години наред след това идваха пациенти, които ми казваха, че са се обърнали към хомеопатичния начин на лечение, защото са научили, че конкретното им заболяване се лекува с хомеопатия от това предаване. Зрителите я харесваха тази рубрика, спомням си, Нежната медицина. Да. Сега, тайните на взаимовръзката между тялото и психиката са огромни. Никой не знае кое лекарство работи, кой метод действа, кой има реален ефект, кое е плацебо. Но аз искам да започнем този разговор, т.е. борбата срещу настинка и грип с хомеопатията, т.е. мисията възможна, като захванем хомеопатията с научните доказателства. Вие знаете, това е любимия ми въпрос, медицина базирана на доказателствата, защото Волтер казва, изкуството на медицината е свързано с това, просто лекаря да развлича пациента, докато болестта си мине от само себе си, защото в голям процент болестите се самоограничават. През това време лекаря да го развлича и в един момент нещата, когато съвпаднат, чудодейното лекарство да си упражнил ефекта. Как да сме сигурни, че хомеопатията реално работи, а не е резултат на един плацебо ефект? И само като последно направих една справка. Един американски илюзионист, Джеймс Ранди, казвам ви го, защото може да кандидатствате за това нещо, предлага една награда от $1 милион за човек, учен, Нобелов лауреат, който успее да докаже в лабораторни условия абнормни явления. Тоест на една маса, два разтвора да ги различим с кой какъвто иска научен метод. Че това е хомеопатично лекарство, а онова не е хомеопатично лекарство и дава премия $1 милион. Премията стои неспечелена, така че вие сте, давайте сега. Първо, трябва да си имам предвид, че плацебо ефект няма при бебетата и при животните. Това са наши пациенти, които ние успешно лекуваме с хомеопатия. Лекуваме и бебета, лекуваме и животни с хомеопатия. Освен това, явно тази премия е заинтригувала един Нобелов лауреат, какъвто е професор Люк Монтание. Той ни беше гост. Да. Спомням си много добре. Значи той е Нобелов лауреат, защото е съоткривател на вируса на СПИНа. И този човек има изключителен интерес именно по отношение на хомеопатията. През 2010 година той изнася пространно интервю в списание Science, където защитава хомеопатията и смята, че нападките срещу хомеопатията не са особено основателни. Точно така. През последните 4 години той прави уникални изследвания, като в тези изследвания всъщност той показва, че силно разредени хомеопатични лекарства, въпреки че са толкова разредени, че няма нито една молекула от изходното вещество в тях, всъщност могат и все още имат биологична активност.
тъй като индуцират електромагнитни вълни, които се хващат с неговите сензитивни прибори. Той повтаря многократно тези изследвания и те отново се потвърждават, като той нарича това новооткрито свойство на ДНК. Доктор Юрукова, той ни казва, това е квантова телепортация на ДНК. И Нобелов лауреат да го каже, научната общност скочи срещу него, но той го доказва. Той го доказва многократно. Той го доказва многократно с серия от експерименти. Между другото, той не е единствения, който се интересува от това дали едно толкова разредено хомеопатично лекарство все още има биологична активност. Преди него, 10 години по-рано, съм чувала, имах възможността във Франция лично доклад от друг световно известен учен, физик, професор Луи Рей. Да. Преди него през 80-те години подобни експерименти прави Жак Бенвенисте, също лекар, който си е навлякал гнева на медицинската общност, защото неговите експерименти показват, че независимо от голямото разреждане, хомеопатичните лекарства имат биологична активност. Като казахте Франция, нека да ви допредставим и за нашата аудитория. Доктор Василка Юрукова е специалист вътрешни болести и хомеопатия, преподавател по хомеопатия в България и САЩ. Работи хомеопатия от 16 години, от 14 години преподава хомеопатия в България, а от 2006 година изнася лекции по хомеопатия в Съединените щати. И доколкото знае, вие сте единственият български лекар, който чете лекции по хомеопатия в щатите. Да, така е. Good for you. Да. Имах просто шанса да мога да преподавам в най-големите американски градове и също така да преподавам в Американският университет Томас Джеферсън, един от най-старите американски университети, който е известен с много силната си секция по алтернативна медицина. Добре, и сега да започнем конкретно в центъра на темата. Хомеопатията, хомеопатичната медицина, така да я наречем, има ли място в борбата срещу грипа и настинката? Защо да използваме хомеопатия при грип и настинка? Има изключително много хомеопатични лекарства за грип и настинка. Те стимулират имунната система, затова са много подходящи и за профилактика, и за лечение на тези заболявания. И по тая причина през есенно-зимния период сигурно 60% от нашите пациенти са именно с такива заболявания. Идват при нас по повод на рецидивиращи гнойни синузити, рецидивиращи гнойни ангини, бронхити, пневмонии, цялата гама от дихателни заболявания. Хомеопатията общо взето е доказала своята ефикасност през времето. Тя е използвана и по време на най-големите грипни епидемии, включително и испанската болест. Да, може би да кажем за испанската болест, да кажем за доказателствата. Интересно би било. През 2005 година имах възможността да участвам в една световна конференция по хомеопатия в Париж за птичия грип. Да. И на тази конференция бяха публикувани данни, статистически данни за смъртността на хора от испанска болест, като се сравняваха съответно смъртността в хомеопатични болници по това време и хомеопатични клиники. Такива е имало много в началото на 20 век и съответно традиционни болници. Смъртността в традиционните болници е била значително по-висока, стигала е на някои места дори до 30%, за разлика от тези в хомеопатичните болници, където смъртността е била изключително ниска, около 1%, процент и половина. Има големи разлики между традиционна медицина и хомеопатия, затова защото в традиционната медицина ние се стремим да потиснем съответно симптомите на пациента. Ако той има висока температура, тя трябва да бъде нормализирана. Ако има болки в гърлото, те трябва да бъдат незабавно спрени. Кашлицата трябва да бъде потисната и така нататък. И тогава, когато ние използваме този начин на потискане на практика на организма, ние не му помагаме, а всъщност му вредим. Защото той не може да следва обичайния си ход на заболяване и оздравяване. Обратно, в хомеопатията се стремим да стимулираме естествените оздравителни сили на организма и по този начин той да бъде в състояние да се пребори с инфекцията по-бързо. Освен това, има и една друга много голяма разлика. Ако да кажем всички в студиото ви се разболеят от грип и отидат при своя фамилен доктор, всички ще получат общо взето почти едни и същи капки за нос или едно и също средство, което да понижи температурата им. Но в хомеопатията всички хора, които се разболеят от грип, получават общо взето различно лечение, индивидуализирано лечение, тъй като симптомите им, начина на протичане на тази болест при тях е доста различна. Един вдига температура, друг развива кашлица. Тъй като симптомите са различни, получава различно лекарство. А добре, вие когато лекувате един пациент с грип, само хомеопатични лекарства ли му изписвате или и някакви други?
Общо взето в 95% от случаите използвам хомеопатия. Да. Но в 5% от случаите използвам и хранителни добавки, които през последните години се оказаха доста интересни. Може ли да споделите интересни случаи от вашата практика? Някакъв случай, който е дошъл, може да е заплетен, може да е по-банален, но просто да споделите някакъв интересен, любопитен, един-два случая от клиничната практика. Може би онзи с цитомегаловируса беше интересен, да. Ами, той беше наистина случай, в който аз много лично се ангажирах, защото беше дете, което лекувам от 3 годишна възраст и на 14 годишна възраст това момче започна да вдига така много високи стойности на кръвното налягане и се уточни, че всъщност има силно увеличаване на двата бъбрика. Размерите на двата бъбрика бяха изключително големи. Той беше с хидронефроза трета степен, с много увеличен пикочен мехур и в крайна сметка загубена функция на отделителната система на отделните бъбрици между 60 и 80%. В детска клиника в Пловдив просто не можаха да открият причина, поради която се развива това драматично състояние. Пациентът беше много отпаднал. Прехвърлиха го във Военно-медицинска академия в София. Също не се стигна до някакво окончателно... Нямаше диагноза, така ли? Нямаше диагноза. Просто беше изписан с неясна диагноза. Единственото, което се уточни в хода на диагностиката, беше, че се касае за цитомегаловирус. Това, което аз направих, беше, че дадох хомеопатични лекарства, които въздействат именно срещу цитомегаловируса. Нека само да кажем, че цитомегаловирус е един вирус от групата на херпесните вируси и в голяма част от хора дори той се намира в нас едно тлеещо, такова латентно състояние, като ти падне имунитета, той се разбужда. Може да направи доста неприятни бели, включително засягане тежко на нервната система. Този млад пациент беше с доста изразен тремор на ръцете, който беше пръв, който изчезна в хода на лечение. Добре, цитомегаловирус повлиян, копиран с хомеопатия. Да, това сериозно ли? Абсолютно. Значи при този пациент напълно се възстановиха нормалните размери на пикочния мехур, нормалните размери на бъбриците. От тогава има година и половина. Той е проследяван и най-ценното от целия този случай, че имам цялата документация. Всичките доказателства за това, че той наистина имал тези оплаквания и наистина се е възстановил напълно. При него не беше прилагано никакво друго лечение, освен хомеопатия и мощен антиоксидант, който много добре действа при хронични и при тежки вирусни инфекции. Слушам ви и си мисля един афоризъм. Знанието говори, мъдростта слуша, така че продължавам да ви слушам. Разкажете и други такива любопитни неща. Ами обикновено новите случаи изместват старите, защото другите стари случаи ние ги позабравяме. Но наскоро моя така много близка се оказа, че трябва да отиде на 4-та операция по повод на киста на яйчник. Първият път е оперирана, премахната е кистата на яйчника, след няколко години нова киста на яйчника и миомни възли, премахват единия яйчник, премахват цялата матка заради миомни възли и в крайна сметка оставят единия яйчник, за да поддържа хормоналния баланс, тъй като това е една млада жена. 3 месеца след третата операция се оказва, че откриват нова киста на яйчника, вече 5 см, доста голяма и предлагат 4-та операция. При тази жена с хомеопатично лечение кистата беше премахната в рамките на 2 месеца и половина. Между другото, това не е единственият ми случай. Просто това е единственият случай, в който имам всичката отново документация, че това е станало. Че хомеопатията не е метафизика за домакини. Определено. Нещо, което работи. Не, точно така. И просто моята близка избегна една операция. Добре, говорим само за успехите. Има ли случай във вашия кабинет пациент, който идва при вас, изписвате му хомеопатично лекарство, очаквате подобрение и в един момент той се връща и ви каза: ами доктор Юрукова, това разреждане не проработи. При мен нещата не се получиха. Има ли такъв реално неща от практиката? Най-честата причина, поради която, например, при нас може да не се получи резултат и се налага да се направи наново снемане на случая или да се изпише ново лекарство, е това, че не е подбрано правилното лекарство. Не е дадено правилното лекарство на пациента. А причината да се получават подобни грешки е, че има твърде много лекарства за едно и също заболяване. Така, например, за кашлица има около 300 хомеопатични лекарства. Почти толкова са и тези за мигрена, за хрема. Така че понякога наистина е много трудно разграничаването. Например, аз лекувам около 600 често боледуващи деца. Да. При тези деца много често се наблюдава кашлица. По закона на Мърфи, когато това дете дойде в кабинета, то престава да кашля.
Съответно, аз не мога да чуя кашлицата и разчитам на това, което майката ще ми каже. Майката се опитва, доколкото е възможно, да опише случая. Преглеждам детето. В повечето случаи това е кашлица, при която няма находка, защото е отстичане на секрет отзад по гърлото, при което класика трябва да се намерят между 300 хомеопатични лекарства, лекарствата за малкия пациент. Сами разбирате, че може да се получи грешка и да се наложи втора рецепта. Времето ни напредва, слушам ви и много ми беше приятно, защото по някакъв начин беше като пътуване във времето. Изведнъж 14 години назад, 2000-та година. От друга страна, мисля, че няма да е лошо да направим пак една рубрика "Нежна медицина". Ще го обсъдим след ефира с вас. И само накрая много кратичко, много е вълнуващ винаги въпроса. Хомеопатия и имуностимулация. Няколко изречения и затваряме този разговор. Много интересен въпрос е, върху който са работили доста научни екипи през последните 30-40 години. Ние твърдим, че хомеопатията стимулира имунната система и по този начин помага на организма да се справи както с остри, така и с рецидивиращи заболявания, но най-хубавото е, че имаме и доказателства, някои от които са публикувани в реномирани научни списания, като например знае се конкретни хомеопатични лекарства, точно къде върху имунната система въздействат. Така, например, от 80-те години се знае, че лекарството силицея подобрява функцията на макрофагите, знае се, например, че лекарството фитолака въздейства върху Б и Т лимфоцити и така нататък. Ако трябва да обобщим, с хомеопатия срещу настинка и грип, мисията е възможна. Без да отнасяме страничните ефекти на химията, нали? Бих казала, че това е първото лечение, към което човек би трябвало да се спре, особено в първите няколко дни от началото на инфекцията. Това много пъти ще помогне да не се стига до антибиотици. Благодаря ви, беше ми много приятно и до много нови, скоро близки срещи. Благодаря ви за поканата.